Здравейте, тиктокачи, здравейте, колегоречи и добре дошли в микробиолабораторията Best Foods на Горбет ТВ. Хайде баким, пусни се едно кафенце и дай в днешното видео да си поговорим за сиренето в Германия. Сирене ли е това, което ядем, или е имитация с палмово масло? Най-вече за сирената, които си купуваме от турски, руски, арабски и други магазини там. Видеото го прави не за друго, ами защото вчера станах свидетел на нещо много интересно в турският маркет. И разбрах, че все още има хора, които не могат да направят разлика между имитиращ продукт и истинско сирене. Дай да ти разкажа какво се случи. Бях се отбил до турският маркет за едни продукти там. И таман като минавам покрай района с сиренето, българска реч. Дай да вземем една тенекия сирене, че вкъщи не остана, а детето много ги обича. И гледам се протягат на района с имитиращите продукти. Таман към тези. Ви се обяснявам ти. Защото това го засичам не за първи път в турският маркет. Дай да ти обясня на тебе кое е истинското сирене в турските маркети и кое е имитиращият продукт. И да си поговорим малко за ползите и вредите от тях. Та сега, ти ги два вида сирене. Хади баки. Имитиращият продукт в турските магазини винаги е това. И винаги тук пише комби бюреклик. Тук не дей гледа, че пише беяз. Комби бюреклик. В тая кутия, на която пише бюреклик, това не е сирене. На кутиите с сирене, които се продават в турските магазини, трябва да пише, да ти покажа, Хиртен Вайхкейзе. Тук също може да пише само Хиртен Кейзе или Вайхкейзе. Каква е разликата? Между Хиртен и Вайхкейзето разликата е в консистенцията само. Иначе и двете са произведени от млека. Краве, овче, козе, егар. Емек от истинско мляко е. Както го пише и на съставката. Това е от краве мляко. А това тук съдържа 24% палмово масло. За което пък аз мога да ти гарантирам, че съставът на палмовото масло е най-малко 30%. А на онова семейство му викам: вижте, викам, това не е сирене. Това е имитиращ продукт. Нали знаете, в България много се говори. Аз само ви го казвам, защото без да искам чух, че го взимате за детето си, че то много го обичало. Давайте, викам, на детето си да яде истинско сирене, а не палмово масло. След което мъжът ме гледа едно такова сопнато, все едно ми вика: fuck off, бич. Само изрази нещо от сорта на: детето обича това сирене и си го бутна в количката, без да каже нищо друго. Та за това се опитвам да обясня на тези, които наистина искат да разберат кое е имитацията, кое е истинското сирене. А според мен най-добре е да се взема сиренето от немските маркети. Това, на което пише Хиртен Кейзе в немските маркети, аз умирам за него. Идеален вкус и аромат. И си знаеш, че е от истинско мляко. А може да срещнеш в немските магазини основно Хиртен Кейзе и Вайх Кейзе. Каква е разликата ли? Ами Хиртен Кейзето, или както по-е известно овчарското сирене, това са твърдите и полутвърдите сирена. В тази група е и фета сиренето. Това, което се води като гръцко фета грехише арт. Това също е Хиртен Кейзе, произведено от краве, овче или козе мляко, което има интензивен вкус, леко пикантен и доста ароматен. Другият вид Вайхкейзе. Това са по-меките сирена, с кремообразна структура. Както ти казах, тези два вида се правят от истинско мляко, но пак зависи от марката и от производителя. Някои може да използват малко количество мляко на прах. Ако искаш сирене от 100% мляко, на него отзад на етикета трябва да пише Raw Milk, демек сурово мляко. Или пък трябва да пише Ohne, което значи без други примеси. А вреден ли е този имитиращ продукт? Не е задължително да е вредно, но в нея няма хранителните стойности, които ги има в сиренето. Това все още е добрата страна на имитацията. Но някои видове палмови масла при някои производители се добива по начин, който създават канцерогенни съединения при по-висока температура. Това е ако ще готвиш с това. Но ако ще консумираш това нещо прясно, то съдържа трансмазнини, които повишават риска от сърдечни заболявания. Но ако си хапваш на 2-3 месеца по едно купче от тази палмова имитация, няма проблеми. Но ако редовно го консумираш това нещо, то вече става опасно. Аз точно това се опитах да обясня на семейството, но мъжът май много не го интересуваше какво е, що е. Важното беше, че детето му обича това сирене, в кавички. А само тук ли е палмовото масло? Въобще не. Дай да ти покажа и друга вкусотия, което обичат децата с палмово масло. Малко палмово масло от тук и малко палмово масло от тази вкусотия. Нутела. Наскоро в Германия бяха направили едно изследване и го бяха пуснали по телевизията. Много големи количества на палмово масло в течните шоколади. Най-малко палмово масло излезе в шоколада на DM, собствената им марка. То процентите не ги пише, ама както и да е. Какво съдържаме? Захар, палмово масло. Та ако ще взимате на децата си течни шоколади, не дейте взима от Нутела и други работи. Взимайте от DM или от Росман, според мен.
След това му даваш още малко палмово масло с течния чоколад, даваш му пак други работи. Сега в днешни времена няма как да се предпазим на 100%, но искам да кажа, че трябва да намалим приема им колкото се може повече. Както и да е, днешното видео беше на тема палмово масло. Дано да съм бил от полза. Внимавайте с храната си, живи, здрави и до нови срещи!